Сон търси Квадво Дуа. Остана под топката. Швейцарското ново попълнение. Сега Денислав Александров. Възможно за Славия. 1-0 за белите. Автогол. Е, изненадата в първите 30 минути футбол на QFR Арена е поднесена. Славия излиза напред в резултата. Успяха да отнемат топката след страничното хвърляне. Подаването на Галин Иванов, което изостри нападението изключително много. Опита за остър пас от Денислав Александров. И в последствие намесата на Франко Русо със сигурност се опита да изчисти топката в друга посока Франко Русо, но сякаш бе поставен